наблюдения. Сега продължаваме с Владимир Митев, който, тук е колегата, ще ни представи своя доклад на тема ролята на иранското и традиционното в романа Савушун. Заповядайте. Здравейте! Благодаря за възможността да представя една тема, която може би ще доразвие леко и вашата, защото романа Савушун е първият роман, написан от жена в Иран. Той излиза през 1969 година и използва много идеи от втората вълна на феминизма. И струва ми се, че вие също се занимавахте с това. Тази идея за еволюцията на жената към еманципация има и в романа. И всъщност главният герой на този роман е една иранка от средната класа, образована по западен стандарт, но в същото време е потисната от патриархалните порядки в страната и безгласна, особено в началото, винаги съобразяваща се с другите авторитети и другите мъже въобще в романа. Но той всъщност разказва за нейната еволюция и за това как тя придобива своята сила и се еманципира. Само че моето изследване в случая е по-скоро за ролята на традиционното, защото и на иранското. И това е интересно, че романа използва западни техники, например поток на съзнанието, така че той е в някаква степен, това е западен роман с западно влияние в Иран, само че той ги облича в същото време в иранската традиция и ще дам няколко примера в хода на изложението, които да илюстрират как се прави тази връзка. Например, самото име Савушун, което е малко трудно за превод, то означава в някаква степен това за хората, които оплакват Сиявуш. А Сиявуш, това е герой от иранската митология. Сиявуш е сина на краля на царя на шаха на Иран, на Кайкавус, който е така смел, добре изглеждащ, истински герой, и неговата мащеха се влюбва в него, само че той отхвърля предложението й и в резултат тя инсценира изнасилване и аборт, което естествено скандализира там отношенията в кралския двор, в шахския двор, и в резултат Сиявуш трябва да докаже своята невинност, като язди през огнена планина. Но това не е края на историята. Той доказва своята невинност, но въпреки това е принуден да напусне шахския двор и заживява в Туран, което е страната на противниците на Иран от митологията. Там е убит. След време синът му отмъщава, става шах на Иран и отмъщава за смъртта на баща си. И всъщност тази малка история е важна, защото Сиявуш е символ на невинността за иранците. А в романа има препратки на няколко пъти към Сиявуш и към епоса на Иран въобще. От една страна, Зари, главната героиня, е омъжена за един човек, който се казва Юсеф и е едър собственик на земя, който и действието се развива по време на британската окупация на Южен Иран през 40-те години, по време на Втората световна война. Британската армия иска да изкупи зърното от складовете в района, което би обрекло на глад на населението. Юсеф отказва да продаде своето зърно и всъщност започва дейност, която е антибританска. Противопоставя се на окупатора и в един момент той е убит при неизяснени обстоятелства, като позоваването на Сиявуш е
става по няколко начина. От една страна синът на Йосеф се казва Хосров, а Хосров е в митологията сина и на Сиявуш. От друга страна, когато всъщност момента на смъртта на Йосеф е момент води до един катаклизъм така в живота на Зари, който е пресъздаден чрез западна повествователна техника, поток на съзнанието, но в крайна сметка нейната еманципация става в момента, в който тя се оказва неформален ръководител на траурната процесия, която съпровожда тялото на Йосеф до една от централните джамии в Шираз. Полицията се опитва да разпръсне демонстрацията и казва на хората да се разотиват. И тогава Зари казва, че няма забрана на това да се скърби. Нали? Това не е забранено от никакъв закон. И тук има едни интересни препратки. Един от хората в множеството казва на полицая, който се опитва да ги разпръсне, тук е Кербала и нали, ти не искаш да си Шамир. Това е друг момент, който препраща към иранската идентичност, само че религиозната, шиитската, тъй като Кербала е мястото, където е убит имам Али и едно свещено място за шиитите, и в романа постоянно има хора, които говорят за това как искат да избягат от окупацията, да живеят в Кербала. Там ще се чувстват в пълна степен себе си. Но един от хората в множеството казва на полицая: ти не искаш да си Шемир, нали? Ние сме в Кербала и ти не искаш да си Шемир. А Шемир, това е, според легендата, това е арабина, който е натоварен с задачата да убие имам Али. Тези препратки могат да се видят към народното и към религиозното, както към епоса, така и към шиитската традиция. Могат да се видят и в образа на Аме Ханом, която е нещо като гувернантка в семейството на Зари. Казахме, че тя от средната класа, има така по-голям къща с двор и има така една жена, която се грижи за делата в семейството. Тази Аме Ханом е всъщност представител именно на традиционния дух на Иран. Тя е дъщеря на шиитски духовник, постоянно мечтае да отиде в Кербала. Има различни... в един момент се споделя нейната лична история и се вижда силната връзка в живота и с религията. И това, сега вече стигаме и до някои мои изводи. Всъщност, ако просто се направи един роман, който пресъздава западните идеи за феминизъм и еманципация на жените, без да се поставят в ирански контекст, културен и идеен, мисля, че иранците не биха, особено в онзи период, но може би по принцип не биха приели така лесно този роман за свой. И всъщност с така смесването, нали, факта, че, например, Зари, която е модерната иранка, съжителства и постоянно общува с традиционната иранка, е един начин, по който идеята за една по-свободна и самоуверена и независима жена се вписва в иранската традиция. Също така Зари постоянно, както посочих, прави референции към, например, при тази траурна процесия за смъртта на съпруга ѝ, тя, един от хората в множеството казва, подема възгласа О Хусейн, който е друг от имамите, починал насилствено, и Зари казва
Сиявуш. Нали? Той заменя Хусейн с Сиявуш. Нали? Тоест има много така културни препратки, които показват, че Зари всъщност е втъкана в иранската традиция. Не е нещо антииранско. И това според мен не помага на иранците да възприемат новите идеи. Те просто се обличат в ирански контекст. И това не е нещо изключително, доколкото Иран е преживявал нашествия и чужда окупация и чужди културни влияния, но винаги по някакъв начин иранската култура явно е толкова силна, че тя наделява. Най-ярък пример за това са монголите, които са окупирали Иран през средновековието и са рушили различни архитектурни паметници и така нататък, но всъщност в културен план те не оставят нищо след себе си и по-скоро възприемат културата на окупираните народи. Но същото може да се каже и за арабското нашествие в Иран, доколкото Иран развива своя собствена религиозна идентичност, различна от тази на арабския окупатор. И просто има различни примери за това как иранската култура е силна и ако искаш да внесеш някаква реформа в нея, трябва да втъчеш твоята нова идея в иранската култура. Но и мисля, че има още една функция и значение на местното и на иранското, и на традиционното в този роман. Всъщност, той както е роман, който така присажда западни идеи в иранската среда, така може да се възприеме и като роман, който говори на света за Иран и за неговите традиции, за неговата култура. Това е един роман, който е мост между света или Запада и Иран. Пример, доказателство за този успех на тази стратегия на авторката Симин Данешвар е, че романът е преведен на близо 20 езика в световен план. Има, например, на английски дори 2 превода. Тоест, тя успява да направи двете култури или двете реалности, западната и иранската, по-разбираеми ни за други. И според мен в тази функция на мост се съдържа и обяснението и за ролята на иранското и традиционното в романа Савушун. И това е презентацията ми накратко.